check it out, check it out, check it out, check it out, check it out. Нищо общо. Чек. Не ми трябва одобрение, да знам добре ли е в предверието ми лъха на качествено изделие. Към пича с насочена критика имам питане: в час ли си? Празен си като София по празници. Имам чувството, че опустял е градът ми, що будните са само на нещо малко след като се стъмни. Нямам друга опция, освен пророци да избягвам, а от тези, които в мен са уроци да усвоявам. Е бъдни вечер, докато е бъдни вечер, щот масите пълни се снимат, а празните са там далече. Но кой му интересува чуждата порция, ако е по-изпразнена? Нравствена свобода, естествено нали живеем в демокрация. Пенсионери молят се Живков да е на власт сега. Карай, всичко зависи от теб самия. Или се биеш и те шият, или чакаш на тепсия. Или имаш нещо в предвид, или не знаеш къде си сега. Купуваш бавно, но имаш свобода, или теглиш от ТСК. Замесен война или страничен наблюдател, мъчейки се да вразумиш някой първичен приятел. Хип-хопа ми играе роля на личен преподавател. Хем му давам глас, хем съм му отличен слушател. Когато през рамо погледне вижда наличен писател. Смъкната не на кичен главен, не страничен спомагател. А към тея, в чиито глави сме се разположили, правете каквото обичате, а не каквото са ви наложили. Хора идват и се заминават и остава само обичта към това, на което си се отдал изцяло. Първи стрел в бита, втори не ми е нужен. Нивото се вдига, нищо общо друже. Течението застига, няма да чака до утре. Или събираш смелост, или шансът ти до тук. И ако не градиш умело, от живота си натупен. С надпис на своето чело, до опелото подкупен, като белото си купен. С ума мижава дребна, умешен и продаден за избивката поредна. Повярвал, че единствен си, едва ли не легенда, но под мантията царска се крие просто подметка. Рапа ми е ефекта, който главите ви клати, който ще те вкара в измерения непознати. Само се заслужай, брат ми, пусни го на познати, на верчета и мацки, ако щеше на сестра ти. Поне да знаем, що ги пълниме тия тетрадки. Да видим будно мнозинство, не общество от шматки. Да си даваме признание, не пластмасови наградки. Да предаваме послание, не само догадки. Т.е. предаденото знание да е базирано на факти. Тогава границите, брат ми, стават необятни. Музиката за миг само претърпява катарзис, далеч от уния нещастници, подвластни на навици, лижещи задици, мръсни продажници. Оставям без крайници, в час ли си схващаш ли паткаш на слаб си ти и прихващаш импулса на всички не схващащи. Аз обичам след върса ми скачащи, ахкащи, схващащи. Сега за какво го правя всичко това, схващаш ли?